Пътят към Сантяго или Ел Камино де Сантяго де Компостела е мрежа от поклоннически пътища към олтара на апостол Яков Зеведеев в катедралата Свети Яков в град Сантяго де Компостела, Галисия, Испания. Там, според традицията, са погребани останките на светеца. Най-популярният маршрут на Ел Камино започва във Франция, изкачва Пиринеите и върви от изток на запад по тях през цяла северна Испания, докато стигне до изящната и прочута катедрала Сантяго де Компостела, където се твърди, че са погребани останките на свети Яков Зеведеев. Самият път е около 800 км. Камино е успешно преминат, ако са изминати 100 км пеша или 200 км с велосипед или кон. Много известни и популярни хора са преминали през този път. Шърли Маклейн, например, го изминава и описва своите преживявания в книгата Камино – Пътуване на духа. Символът на Камино от векове насам е жълтата мида, но жълтата стрелка указва на поклонниците на къде да вървят. По-интересното е, че около 90% от хората изминават Камино пеша, 9% с колело и под 1% на кон. Средно 100 души всяка година успяват да изминат маршрута с инвалидна количка. Почти половината от поклонниците по пътя са испанци, следвани от италианците, германците и португалците. Но има и българи, които са част от голямото приключение на духа – пътят Камино. С един от тях ви запознаваме днес. Мога ли да кажа моя приятел? Може, разбира се. Владина Цекова в студиото, мой приятел. Здравей и добре дошла. Ще си позволя да говорим на ти, ако нямаш нищо против. Не е необходимо да заблуждаваме аудиторията. Разбира се, с радост. Знаеш ли, не си ли малко луда? Доста щура съм. 3 пъти по 700 и колко километра? 800 и отгоре. Това ли е пътят, който променя човешките характери и съдби? Аз не знам дали е точно това пътят, но защото има много пътища. Това не е единствения поклоннически път, но това е път, моя сбъдната мечта. Направих го един път, втори път, трети път, искам пак да го измина и смятам, че наистина променя хората към по-добро. Каква е магията на Сантяго де Компостела? Магията е смисъл. Магията е свобода. Магията е намиране на отговори, които си задаваме в ежедневието и които заради това, че сме се овъртяли в материален свят, в всичко, в битовизми, не можем да открием като отговори. Там аз намирам свободата и знаците, които ми показват, разбира се, и жълтата стрелка, нейно величество жълтата стрелка, така я наричам, които ми показват, че вървя по правилния път. А какво те отведе там? Гладът за смисъл. Някак си човек се чувства замърсен и един такъв път пречиства. Още когато се върнах от първото ми камино, се чувствах като изпрана в белина. Наистина, просто все едно потопена в белина, извадена, дори не е изтискана. И след това, като минаха 2-3 месеца след връщането ми вкъщи, започвам някак си да забелязвам как се почва да се лепи по мен лошото. Един те обидил, друг ти казал някаква нещо, което или те кара да се чувстваш виновен, без да си виновен. И в общи линии почва да се лепи по теб това мръсно и затова човек след това пак иска да го измине и
И пак, защото там се пречистваш, там си свободен, там си светъл и пълниш душата със светлина. Не знам как да го обясна. Може би за това изглеждам луда, щура и всякакви такива ни неща. Наистина пълниш душата със светлина. А ако ти беше режисьор, как би започнал този път в твоя филм? Как би започнал? С жълтата стрелка, която е характерния белег и знак на Камино. Жълтата стрелка, заради която аз много често плача. Понякога вкъщи, като я видя, имам магнит на хладилника или имам до спалнята една специална пак купена като сувенир от там. Жълтата стрелка, която и в ежедневието ни тук ни показва, че не сме сбъркали пътя, а много бъркаме. Не знам как да го кажа. Много бъркаме в ежедневието си и в този стрес и във всичката тази лошотия. Не знам от кого генерирана и така, която ни затрупва. Жълтата стрелка. С нея бих започнала. Тя е тази, която ми показва: момиче, ти вървиш по правилния път. Ти вървиш напред и нагоре и правиш нещо добро за себе си, а като правиш нещо добро за себе си, ти правиш добро и за околните. Какво означава този път? Виждам, че все повече хора се обръщат към поклоннически пътища, не само Камино. В България също имаме поклоннически пътища. Виждам как все повече млади хора, което много ме радва. Така че не знам каква е като степен, като цифра или нещо такова. Знам, че хората все повече се обръщат към духовното, към светлото, към невидимото, което Господ ни дава. Защото, Свети Тома, знаете как е казал, повярвай в невидимото, вместо във видимото, което ти пипаш и всъщност можеш да усетиш. Така че това е. Аз не мога да кажа точно като статистика какво е, но това виждам. Виждам, че все повече хора търсят и все повече млади хора. Духовното е модерно. По едно време дори заниманията с йога ги наричаха, че са мода, а всъщност йогата също помага на хората. Така че това е нещо, което помага на хората. Не знам дали е модерно. Може би този път ни кара да осмислим нещо друго. Да направим голямата отлика между истинския дух и този, който е фалшив. И затова ми се иска да поговоря с теб. Какви хора срещна там? Прекрасни хора. За мен дори, когато ме питат какво е най-хубавото на Камино, винаги казвам хората, които срещам на Камино. Това е най-хубавото нещо, защото всички сме от една кръвна група. Един светоглед имаме. Сме тръгнали горе-долу по една и съща причина и се разбираме дори само с поглед. На Камино можеш да видиш всички Божи заповеди събрани на куп, т.е. да ги видиш реално как се случват. Помагай на ближния си. Там ще видиш човек, който дава последния си залък хляб, който ще спре, макар да бърза да настигне другарите си, ще спре и ще ти помогне, ако ти имаш нужда да ти превърже рана. Ще видиш как човек ще свали от гърба си ризата, за да я даде на другия, ако другия си е загубил багажа или нещо се е случило. Там това се вижда за мен. Камино и този път, не знам колко е модерен, аз смятам, че пътят Камино е събирач. Събирач на хора, които търсят светлината и които, отивайки там, наистина я намират. Това ли го прави свръхестествен? Не знам, това е път от над 1000 години, е познат като поклоннически. Той е под егидата на ЮНЕСКО. Смята се, че е проекция на Млечния път. Знам, защото съм го изпитала и защото искам пак и пак да го вървя. И срещнах наистина прекрасни хора, които са го изминавали много повече пъти. 8, 10, 15 пъти. И на въпроса ми: защо един Анджей имаше от Полша? Защо, Анджей, ти минаваш за 8-ми път
пътя и той ми каза: виж, Владина, когато ти се прибереш в София, ще разбереш защо аз минавам за 8-ми път. Следващи години той ми пращаше всяка година картички от Камино и вече го е изминал 15-16 пъти. И аз наистина разбрах защо човек иска да минава този път. Да бъдем малко по-прагматични. За колко време се изминава този път? Пътят се върви, този, който е френски. Аз съм изминала и 3 пъти френския път. Наричат го френски, защото тръгва от едно френско градче, Сен-Жан-Пие-дю-Пор, минава през Пиринеите. Някъде е даден като 810 км, другаде 870, няма значение. Около 800 км се вървят пеша, на велосипед или на ездитно животно. Минава се за около 30 дена. Може 27, 28, 29, 30. Ако вървиш по-бавно, искаш така да се наслаждаваш и да си даваш повече почивки, може и за малко повече. Но да кажем 30 дена. Какви приятелства се завързват там? Защото заговори за поляка Анджи. Да. Остават ли тези приятелства? Да, остават тези приятелства. След това се търсим или пак вървим заедно по пътя, или по други пътища. Каним се на гости. Остават приятелствата, да. Това за какво говори? Говорим за тези... Това говори, че това е още едно доказателство за чудото на Камино и за това, че ние наистина сме с един светоглед и с нещото, което ни води напред и което ни обединява като заедност. Но минава се през различни... Пътят върви през ниви, през лозя, през планини, през върхове, през долини, през реки, дори по мостове. Така че през села, през градове. Наслаждаваш се на природата, наслаждаваш се на собствените си мисли, на собствените си промени. А това, което за мен лично най-много прави пътят, умножава моженето. Ако допреди това си можел 1, сега можеш 2 и 3 и повече. И виждаш, че можеш повече. И второто нещо, което е много важно за пътя, е, че той пренарежда приоритетите ти. Ако за теб приоритет е било нещо свързано с материален свят или да завършиш още едно образование или нещо, тук просто пренареждаш пластовете, които са ти вътре в сърцето и в душата и променяш доста неща. И си казваш, като се върнеш, си казваш, аз не искам да строя вила или не искам да си купа поредната кола, макар че аз нямам книжка, нямам и кола и не искам и да имам. А започваш да търсиш повече такива пътища, защото се чувстваш добре от това. Чувстваш се по-светъл, по-спокоен. И другото, което прави пътя, макар да е крив на доста места, изправя кривините ти. Защото всеки човек в характера си има и хубави и лоши черти. Ние всички имаме и добродетели, но имаме и лоши черти. И ако си гневлив, гнева по някакъв начин се тушира или лека по лека така се, като да го потопиш във вода и той да се поизмие и да се махне. Гняв, злоба, завист, страх, ревност. Всичките тези неща наистина или изчезват, или някак си стават по-невидими. Не знам как да кажа. А най-вече страховете. Този път лекува страховете. Нещо, аз лично смятам, че страхът е един от най-големите бичове или най-големите врагове на хората. Страха. Страх да направиш нещо ново, страх да направиш нов бизнес, страх да родиш дете, страх да стъпиш в брак или всякакви такива едни неща, които в живота си имаме, като ежедневни потребности или всякакви неща. Там освобождаваш страховете си. Дори да вървиш по тъмно, дори да вали дъжд, дори да има град, дори да е голям пек, ти не се страхуваш и вървиш. Дори да нямаш захапване, знаеш, че някой ще те нахрани. Просто там вярата те води. Просто вярваш. Вярвам на тази жълта стрелка долу, вярвам на Господ, който на пътя Камино още повече се е доближил до теб. Някак си той се доближава до теб, ти се доближаваш до него. Звучи много лудо, обаче е истина.
някак си не знам как да го кажа, тет-а-тет си говориш с него. Ти го питаш, той ти отговаря или без да го питаш ти дава някакви такива насоки или ако искаш да вървиш натам, а той ти казва, знаеш колко тръгнеш насам ще бъде много хубаво, защото там ще видиш нещо различно или там ще срещнеш един много готин човек, който ще ти отговори на някакви въпроси или с който просто ще изкараш прекрасно следобеда или вечерта или така. Сядайки да си говорите за някакви различни неща от живота. Ако затвориш очи, кое би повторила от преживяванията си там? Ако кажа всичко, ще е отговор, който ще изглежда тривиален, но срещата си за мен, аз ги наричам извънземни. Разбира се, че не са извънземни хора и те са хора като нас, най-обикновени. Срещите с хора... Това не е доказано, така че не се Така знае. ли, да. Може. Добре е понякога да бъдем и малко луди, защото прекалената нормалност убива тази закачка. И е хубаво хората да имат повече звезди в очите. Да. Отколкото сълзи, да речем. Така е, да. Те сълзите също са полезни. Бих повторила срещите ми с Ангела Дейвид, аз го наричам така. Един човек, той е от Барселона, който седи там на пътя, иззима и лете и помага на хората. Разкажи ни неговата помага история. на пилигримите, като ги подкрепя с нещо за хапване, с свежи сокове. Този човек, той е решил да се отдаде на това и да помага на пилигримите, макар че аз го повтарям като думата помага, но когато бях там за първи път при него и седнахме да починем, имаше около 20 вида сок, всякакви лакомства за хапване, плодове, кексове, хляб да намажеш с мед и масло и всякакви други, кафе, чай, разбира се, и всякакви неща. Седнах и се разплаках и казвам, Боже, Дейвид, не вярвам, че срещам такъв човек като теб. Колко е хубаво, че ти помагаш на нас, пилигримите, които вървим с часове по пътя Камино. И той казва, не, ти грешиш. Аз не помагам, аз служа. Думата помагам не е точната дума. И аз казвам, защо? И помощ е хубава дума. Той каза, не, аз служа. Когато ти помагаш, ти по някакъв начин се поставаш над другия. А когато ти служиш, ти се навеждаш и повдигаш другия. И той ми напомни ни думи на моята баба Василия, която винаги ми казваше, Виле, тя ме наричаше Виле. Виле, учи се в живота да въздигаш другите. Да им служиш, да им помагаш и да ги въздигаш. Това бих повторила. Срещата си, дори много ми се иска да отида някой път при Дейвид и да остана, не да мина, да поседа 1-2 часа, да си поговоря с него и да виждам пилигримите, които подминават. Дори пилигрими, които подминаваха, казвах, ей, спрете се, запознайте се с Дейвид. Той е прекрасен. Ми се ще когато мина пак Камино, да остана малко по-дълго време там, защото има много какво да се научи от този човек. Бих повторила сълзите си, макар че човек не си заповядва кога да плаче и кога да се смее, то просто идва от душата. По пътя е така, както си вървях, видях един синчец, и той ми напомни за моята баба и за моето детство при нея. Тя много често, виждайки синчеца, например, ми цитираше Вазовото стихотворение. Аз съм малко цвете съм в полето, аз съм синия синчец, любя въздуха, небето, кича полския венек, като небето се сине и така нататък.
И когато видях този синчец, и аз искам пак да го видя, седнах край него, седнах на земята и вероятно повече от час съм седяла. Другите пилигрими минаваха покрай мен, аз седях и плачех, защото ми напомни детството и напомни ми мъдростта на баба ми. Това, което прави пътя, също връщате в спомени и ти връща духовните хора, които ти си срещнал в живота си, с които си живял, или които дори за малко са те докоснали някъде, като се срещнеш. И такива моменти бих повторила, когато затворя очи. Много моменти бих повторила, срещите с хората. И какво би видяла накрая? Стоп! Какво видя накрая, а не какво би видяла? Да. Какво видя накрая на пътя? Видях, че има смисъл да се живее. И видях, че животът ни е даден, за да го живеем в радост. И да правим това, което сърцето ни диктува. Не това, което другите ти казват. Не това, което другите ти сочат. И може би за това и в живота си не използвам думата трябва. Ти трябва да направиш това. Ти трябва да направиш онова. Не. Слушай сърцето си, живей в радост, защото смятам, че всички хора на света сме родени, за да изживяваме мечтите си и да живеем в радост. Никой не мечтае за нещо лошо. Всеки мечтае за хубаво, за радост, за среща с прекрасни хора, за такива прекрасни моменти, какъвто е Камино и всякакви такива пътища, които те връщат към себе си, които те събират. Вървейки по пътя Камино напред, всъщност ти не вървиш така. Ти вървиш към своята душа. Има ли камъче в обувката, което ти е убивало по време на целия път, 800 и повече километра? Нищо не ме е убивало. Никакво камъче, нищо не ме е убивало по пътя. Когато си на пътя, говоря за себе си, не знам за другите, може би ми бяха удобни обувките, не знам. Може би съм имала криле, не знам, не мога да кажа. Нищо не ме убива по пътя. Сега излез от тази фактология и отиди към метафората. Имаше ли камъче в обувката ти, което ти убиваше много и на края на пътя, успя да го извадиш безпроблемно? Аз съм извадила камъчето, което ме убива, когато съм тук в нормалното ежедневие. Това камъче вадя. Владина, хората понякога тръгват по този път ето така, просто защото е модерно да се измине. Или за да се снимат, да кажем. Или за да се снимат. Личи ли си? Разпознават ли се тези хора? Да. Разпознават се, но там специално са много малко такива хора. Това са тези, които минават последните 100 км, защото пътя се смята за изминат успешно, дори и 100 км да си минал, а не цели. Но и в това няма нищо лошо. Щом искаш да отидеш на пътя и да стъпиш там, и това също може да промени човек. Така че нищо, че ги разпознаваме такъв род хора, няма нищо. Това също е някаква стъпчица към себепознанието и към еволюцията, към която всички се стремим. Така че нищо от това. Чувала съм хора, дори и във Фейсбук са писали: всички тия, дето ходят там, те ходят там, за да се снимат. Не е така. Никой няма да си остави уюта на дома, уюта не на ежедневие, на дома си и да тръгне, да обуе ни обувки, да сложи една 10 кг раница и да тръгне по пътя само и само за да се снима. Такова нещо не може да има. Просто няма. Има някои, които просто от любопитство отиват, за да видят какъв е този път. И съм сигурна, че тези, които са отишли за мъничко, просто за да се снимат или за да видят какво е Сантяго де Компостела или Леон или красивия Бургос, те след това се връщат и изминават пътя. Сигурна съм в това. Този път не може да бъде неизминат. Така ли да те разбирам? За който иска.
Само трябва да го искаш, душата ти трябва да го иска и сърцето ти трябва да го иска и трябва да си готов да го изминеш. Да. Но пожелавам всеки му. Ако не може да отиде на Камино, Камино всъщност значи път. В България има много такива пътища, духовни, до Кръстова гора, до всеки един манастир може да се нарече, че е поклоннически път, Стопските пирамиди, Софийската света гора. Има много такива пътища и пожелавам на хората, защото те пречистват и се чувстваш добре. И много е хубаво това, че също има такива и упреци, че толкова Камино става като магистрала, толкова много хора почват вече да вървят. Това е прекрасно. Колкото повече, толкова повече, казваше едно любимо меченце. Да. Така че, нека да има много хора, които да минават този път. Това значи, че хората търсят светлината и искат да направят нещо добро за себе си и за околните. Владина Цекова, благодаря ти за това участие. Аз благодаря.